Богатият и бедният застанаха пред съдийския престол. И двамата желаеха да влязат в небето. Ангелът каза на богатия: ти даде дарове, но прекара времето си в преследване на пари и удоволствия. Пренебрегна връзката си с Бога и не изпълняваше Неговата воля. Затова не можеш да влезеш в небето. Ангелът каза на бедния човек: макар че си беден, ти се молеше и продължаваше да се уповаваш на Бога въпреки изпитанията в живота. Ти държеше здраво своята вяра, затова можеш да влезеш в небето. Исус каза: не си събирайте съкровища на земята, където молец и ръж да ги унищожават и където крадци подкопават и крадат. Но събирайте съкровища на небето, където нито молец, нито ръж да ги унищожават и където крадци не подкопават и не крадат. И бедният влезе в небето, а богатият бе хвърлен в ада. Възлюбени, материалното богатство е временно, но съкровищата в небесното царство са вечни. Чрез изграждане на връзка с Бога можем да ги притежаваме. Ако си готов да последваш Божия призив и да се покаеш, кажи: Амин.